Здравейте, хора! Днес ще играем Пикостко, отчището на Пико. Това е игра от Tom Fub, който създаде сайта Newgrounds. Тя е от 1989-та. Има много неща, което не е за деца. Айде да започнем. Блогото клас. Не, аз ще ви учим за ябълки и бананки. Ябълките са червен плод, с много вкусни. Кой друг е ябъл, ябълка. Това е велико пико. Кой друг е ябъл банан. Вие сте и глупо. Аз съм чудо във вълни, а тя си е глупо. Що не гава ни за ябълки. Съгласна система е хуба. Гледа системата. Това е на пикир. Сега да почваме. Тук се загуби по време учебни часове. Това да дадете да отидам. Ето, че да ходим по птици, да не е никой не е спалил от огън. Това да отидам.
Igual você mostra, jogou no bicho do que você deu, tá morrendo. Não, isso aqui é de moda, moderno, como grande. E a gente tem um todo fresh. Nada mod, só coisa de mod. Custom, combate, tornar control, tudo, tá?
se te siedas un poco el teatro que tengo. No, si es un poco nunca sentí nada. No, ni, ya aquí ya que la puta es corta, son los pocos en el. No creo que es un poco. Ese niño corto, pues, me quiero. Ya que hay fotos de oblique en coordinación. No sé, gato, en un oblique. Se siente que lo tuite. Y es de la playa, son un poco de puches. Oh, se puedo con. No puedo ni puches, pero estoy jugando.
Just...